Не, пак натаскал ли бе? Значи почвам така с това лято. Тази зима се е бавам, значи. Пусна ли фрапса? Да, не знам какво да правя, значи тъпия учител ме мрази, директорката ме мрази, мразим цялото даскало е. Уф, чакай сега влезна в тъпото даскало. Ти учителя ли си или някакъв ученик бе? Ангеле, А01, веднага пред мен. Ти учителя ли си или някакъв Аз съм ученик бе? учителя, от колко време те търса, как ви се Ма след ти мен. учителя ли си или някакъв ученик бе? Влизай тука, влизай в отворната врата, сядай на първия чин, сядай, А къде е моето място? сядай на първия чин, А, къде? сядай тука. Къде? Тука има свободно място, пред мен. Къде бе? Тука, Аха, ето къде има. така, сега, сядай, Ти ми разруши стола. така седни и клекни. А, окей. Какво ще правим днес? Така, не задавай въпроси, учителя задава първи. Така, да видим. Днеска ще имате контролно. Не знам какво ще... Стига бе, контролна ли? Ама аз съм учил. Тихо, само съм ти чул гласа. Внимавай, ти си първия. Учениците правих контролни. Всичките. Първи номер има 3, втори номер има 5. Ти имаш 6, ти имаш 4. 3, 2, 1, ти имаш 5. Ангеле. Така, ти си взел контролното. Давай сега. Пиши, че ще ти резна главата с брадвата. Добре, ето почвам. Виж. Фанал съм теста, почвам да го гледам. Така, Така. пиши веднага. 2 плюс 3. Това ли беше? Колко беше? Добре. Използвай калкулатор. Ей, аз съм готов с теста, да предам ли? Предай го. Къде си? Ето ма. Ето. Сега какво да правя, докато ти ми проявяваш Сядай, теста? сядай си начина. Какво да правя, докато ти ми проявяваш теста? Отвори на страница 127 и двата урока да ги научиш. А, Веднага. вредно ли бе? Дай да видим страницата. Дай да я видим. Така, дай да видим страница първа от първа, да видим сега. Колко труден урок ли бе, трябва да го науча ли бе? Свърши ти времето. Така. Тестът ти е за 4. Да бе, жалко. Що бе? Така. Сега. Ела, пред мен. Пред мен. Бързо в директ. Изчакай сега тук. Изчакай стаята, докато не те повикам. Играй си на телефона. Позволено ти сега. Аз нямам телефон. Докато ни те повикам, играй или прави нещо друго. Какво? Прави нещо друго, докато не те повикам. Добре, тогава ще избия Мартин от нашия клас. Тогава ще избия Мартин от нашия клас. Избий го, без това не го признавам. Добре. Не ставаш бе, ей! Я умирай. Кам. Ей, учителя, вече стана вечер, ела, че искам да си ходя. Ще изчакаш малко. За къде си се разбързал? Аз съм говорил с майка ти, тя ми е... Е, Сега ще видиш, ти ще те опапкам. Така. идвай бе.
Така, директорка. Сега, ти идвай пред мене, директорския кабинет. Пред мен. Какво да правя сега? Идвай, с мене. Къде си? Зад мене, бе. Влезай в директорския кабинет. Що е? Аз нищо не съм направил. Отиди в дирекцията веднага. Пред мене. В дирекцията. Аре бе, Ангеле, отиди. Аре бе, иначе разваляш клипа. Окей. В дирекцията веднага. Отиди в дирекцията. Аре, отивай бе. Къде? В дирекцията. И къде е тази дирекция? Ела. Качвай се нагоре. Къде е брат? Ела по стълбичките. Поставите. Така. В тази врата влизаш. Коя? В тази? Тази, влизай. Окей. Влизай вътре. Не в тази, в другата. Тази. Така. Главен директор Крипър 220 ви говори. Седни на дивана и... Така, Да седна. млади приятелю, ти какви вършиш в часовете? Защо остана поправителен? Ами, извинете, директоре. Не знам защо останах на поправителен, ама просто такива са резултатите. Аз какво да направя? Кажете какво да направя. Да учиш малко повече. И аз ще уча. Какво се притеснявате вие за мен? Притеснявам се, защото с майка ти съм подписала договор, че ти си най-уважавано дете и трябва да спазваме договора. Ясно ли е? Ясно е. Директоре, Слушам. сега ще ви задам един въпрос. Слушам те, мило момче. Изчакайте 5 секунди. Въпросът, който искам да задам е тук. Умри, бе! Умри, Въпросът, който искам да задам е ето той. Виж какво искам да задам. Добре. Сега. Ето това искам да задам. Сега влиза и другия ученик. Така. Ти ли бе, директор, кой? Я не обижа моите хора, че сега ще ти покажем откъде е изгрява слънцето. Дум. Умря. Дай да бегаме да не дойдат полицията. Ай! Бегай! Полицията? Полиция! Арестуйте го! Той го уби, не съм бил аз. Айде да бегаме, че сега, ако Фред дойде, какво ще правим? Ама намерите, никога нема намерите.